Ми кажи им, че аз излъчвам вече, ако искат да рефрешнат. Да видят дали върви. Писа ли, че сме познали? Писа ли, че сме познали? Защото тя може да не те разбере с това рефреш. Може да не те разбере. Ама гледам, че имам двама вюари. Супер! Къде ти е фуражката, бе, Ангеле? Що си без фуражка? Обявен е национален протест, бе. Там плакати да ги снимаме, бе. Там е. Сега ще дадат. Ма я кажи ти, що си без фуражка? Сега на тия, на това не мога да нося фуражка, защото не знаех дали ще се бъдат народ. Аз протестирам от 82 година. Чакаме ги, тук още до 15 минути ще е това. От 82 година протестирам. Да, бе, ти си... Сега не сменим ли съдебната система, умираме прави. Народа бе му мамата сега. Не, знам. Там има много плакати, да ги снимам. Никой няма да ни поднесе на тепси. Ти нормално. Знаеш ли го баян? Това беше молец. Някой тук се запасил с павет. Някой викам тук се запасил с павет. Шумят. Много сме силни сме.
Тя ми мрънка, подари ми пръстен, подари ми пръстен. Аз викам, ето четири. Боксери, дам ви тук, карма ли да се хази. И тя си го пуснала в чашата и забравила. Сега, Бояната не закъсне. Аз тук знаеш, защото седна сега Имаме вече 6 човека. Що отзаду пуши? Вика си потъйка, повика и трябва да Беше дето такива доктори, викат, трябва да знае много. Ja, men just... No comment. Aha. Може бичем на живо. А? Бичем на живо. Днеска поне няма да спират рейсове. Защото няма рейсове. Нечо. Елия при вас? Остава там. Къде? Вчера концертара. Как му да кажа, че сменили, Да изпращам без 8 никой човека да се да смени? пазят. Естествено. Това 20 години е там така. Да. Новия бардак. Зашива. Шаут обратно. Няма, тя не си е хвалена. Няма се хвалена. Много се шава едно покрепна. Нищо няма. Шава. Зъби шоколадни се шава. Той ще ти гайки на екран. Елементарни. Ловиха ги. Нищо. Ще ги пуснат. Според думите на бившия психолог, Питвам се да ви фана, че сте повече от протестиращите и заради. Ето си пътя го преберете да ви снима в това, да мога да ви гледа в това. Ето така, отпред да ви гледа. И иска, ето да стане. И става.
Бате, ти с каква програма снимаш, бе, да знаем и ние да си скоро? С Ustream. Я ми я покажи, или са не Няма мога. как сега. Как се казва? Ustream. Ustream TV. Ustream TV. Да. И това сега като го снимаш, какво? Директно, то си лъчи в интернет, директно си лъчи. Онлайн сега. Ustream. Юзе. Не е като юз на английски ползвам. Ustream. Стрелям. Стрим. Какво? Ustream. Стрим поток. Иначе как се отразява на сайта? И оттам си го шервам вече през сайта и си оправя на сайта. Това ви е посещено. Миналия път имаше много хора. Тук имаше много хора и в това. Значи, бая, в смисъл имахме някъде около 3-4 хиляди. Но то понеже като не си на твой сървър и Ustream си поема целия сървър и те въобще не те бъркат, ти стигаш до тяхните сървъри и оттам след колко, ако ще 3000 маймуни са накачат, тебе не те бърка. Това сега със звук ли? Да. Да ни записа какво ще говорим. Внимавай. Файл прави ли или само визуал? Прави, да. И ти дава възможност, Да, после даже си го директно шериш в в YouTube. Директно. Покажеш? Данс викам директно копират сега всичко. Много коменти. Видях просто... А дали може, ако искаме да използваме тези кадри? Да, няма проблем, после ги прехвърлям в YouTube. Така че няма проблем и от Ustream може, да. Какво да се да? Едно се разбираме да го правим. Само плескайте кадри на около. Няма, нещо, то е наша Да, не, въпросът да инициирате аз малко реклама ни е. Стига вие да не се оплаквате. Не. Не, палатките ще ги качиме най-вероятно в Комедон, защото са ни забранени и тогава ще изкараме 50 човека млади момчета и ако се опитат полицайите да изплътят, направят, че направим сблъсък. Ама днеска няма как, няма още палатки. Кажи сега каква е програмата от тук насетне. Много малко хора този път за разлика от предния. Защо така? Днеска не мога да ви кажа, трябва да питате някой от организаторите. Аз съм представител на Българския революционен щаб, който днеска само присъства. Ние сме тези, които подготвяме и точно говорихме за палатков лагер да има протестен и по-нататък, вероятно за 3-4 марта ще се правиме събития. В момента ги обмисляме. Тъй като, доколкото знам, кметицата не е разрешила палатковия лагер, палатков лагер ще има, независимо от всичко и какво ще ни коства. Най-вероятно в началото на следващата седмица, няма да кажа сега, след като искат да действаме против волята им, а те действат против нашата, какво ще основанието стане. за забрана по принцип, нали, режима е уведомителен само? Защото палатковия лагер все пак е на площ, която е тук в градинката отсеща, където беше миналата година и явно ги плаши като символ, защото миналата година палатковия лагер беше един от символите, които подготвиха падането на Завей. Подготвиха падането на Борисов 1. Сега със сигурност Борисов 2 ще падне и ние поне от Български революционен щаб, който е просто хора, които организираме мероприятия, най-различни общественици, определено считаме, че всеки един ден, в който това правителство остава на власт, днеска, утре, други ден, това са пирони в ковчега на родината ни и ще съдействаме гаранция, че няма да доживеят до лятото. Значи това, че днеска ни идват хората са толкова като не са ви разрешили палатковия лагер, как мислите да постъпите? Ще го направим. Ще се вържеме с вериги, ако те за дърветата, за палатките. Ще трябва много сили или поне някой от нас да убият, за да могат да ни махнат оттам. Значи трябва да има
Колко палатки трябва противостоене. да смятате да разпъните? В момента не мога да ви кажа, защото миналата година беха към 10-12 палатки. И това са от най-различни хора, които са наши съмишленици. Вижте, това ние не сме партия, ние няма как да закараме. За сега говорим с хората кой иска, защото трябва и да се стои на тези палатки. То не е само символите. Тази година нашия палатков лагер мислиме да го кръстиме на първия, който ги направи миналата година. Това е Перица, Бог да го прости, който загина патриота. Това е неговото знаме, между другото. Днеска сме го донесли, който загина, ако знаете, в Ниш при катастрофа преди няколко месеца, края на миналата година. И беше един от така хората, които с нас правеха много неща. Въпреки че беше роден в Македония, но беше истински българин патриот. Така че това са общо взето нещата. Какво предвижда щаба? Щаба предвижда да противостои много сериозно на регистрирането на новата партия доста места. Как и какво няма да го кажа в ефир. Ще работиме по всички видове граждански неподчинения, блокирания и всичко, което ще доведе до оставката на това правителство, а и щаба, а и нашите съмишленици от страната, които, примерно, ако дойдат тук, ще направим сериозен протест. Просто не мислиме, че днеска е момента всичко трябва да се подготви, да бъде наистина прекалено сериозно, което ще доведе до оставка. Просто да се събираме и да се разхождаме. Какви са другите искания и какви следващите действия след... Следващите действия са задължително, няма да представят протестите, докато тези хора не бъдат разследвани и дадени на съд. Значи такъв вариант едните да ги махнем, за да седнат, другите не предвиждаме. Ние предвиждаме първо създаване на правителство, което ще е национално отговорно. Имаме основни виждания към тези хора, които ще ги задължаваме вече. Това не е, ще искаме от тях, ние няма кой да искаме, все пак сме част от народа, който е суверен. Значи при всички от тях ще ги задължаваме. Затваряне на границите, спиране на бежанския поток, особено такъв какъвто се очаква категорично, независимо от оговорките или там, който си го е правил зад гърба на народа, с Европейския съюз и с структури от него, които са антихристиянски. Разследване на това правителство, отнемане преди всичко на много привилегии, които са в момента към депутатите, високите заплати, скъпите охрани и всичко това. Значи, според мен, охрана там Пеевски или Борисов ли е, то не го знам. Така се прави се на министър-председател, не го знам. Може такъв да му е пряко, премиер да му е пряко, да не знам. Всички тези хора, който си е добил, плаща си за охраната и се пази. А иначе, който си е добил да си сърва, аз и вие, ако направиме нещо срещу хората или срещу някоя групировка, ще ни гръмнат. Няма да ни пази държавата с пари от данъкоплатеца, което е абсолютно, такова безочие, толкова унизително спрямо целия български народ, че няма. Затова и съм тук, въпреки че ние не сме организатори, малкото хора, които в момента идват, са, може би, наистина гледам, че непрекъснато. Значи да разбираме, че това протест е прелюдия към палатковия лагер, който ще бъде разпънат в началото на следващата седмица. Да, наши приятели са го организирали, също патриоти, този протест и ние сме задължени да го подкрепим. Трябва да ги е сам, не наши, ще сме малко, а тези, които не са тук, тех трябва да ги е сам, че не са тук. Какво ще кажеш на хората, които гледат в момента в интернет? Защото има много хора, които гледат вместо да идват на протестите. Че единствено бездушието и страха не е човешка, не е българска черта, значи те не са българи. Да си сменяват гражданството. Бог да пази България. Благодаря ти.
Защото нали да 14 човека. Да, 14 и двама други неща. Да. Справа на силата. Е така, аз държа телефона, пък ти снимай селфито. Ими, почва ли да правиш това? Танско селфи. Това ще ми пусна да изсълтна камера. Нали? Да не сложиш някакви пръщи. Да запуши кадър. Ние ги виждаме 15 и ги знаем по име. Това е джип. Дай си играем на крайница. Ама аз искам. Той никой ще да гледа празно. Те влизат ви правим колко си, е с джаба. Не е интересно. Не може 10 минути. Не да сложи заглавие финал. Аз не кажа да ви напиша писата си, защото да пишат 15 човека. Множество полицаи събраха петите. Какво за граница?
вече, аз съм си
Thank you.